Всъщност Веда Accounting стартира преди 13 години и малко, защото сега празнувахме рождения ден. Основана е от Дани от съпругата му, по него време гадже, Вили. Аз се присъединих, както наскоро Дани ме определи, осинових Веда преди около 3 години някъде. Така че почнахме едно co-parenting, станахме повече родителите на голямото дете, големия тинейджър Веда на 13 години. Който има 2 майки и 1 баща. Не, всъщност сме 3 майки и един баща. Тоест модерно европейско семейство. Абсолютно много модерно европейско семейство. Това беше всъщност първия стартап, в който работих и момента, в който се влюбих в цялата тая идея с предприемачеството, какво може да се случи, как може да се случи, стига да искаш да даваш и да вярваш в някаква идея. И всъщност започнах като стажант, финансов анализатор. Много гръмко звучеше, но това като в повечето стартъпи, да не ми се обиждат, ама там гръмките титли просто се слагат, защото са важни. В този стартъп основателя беше толкова харизматичен човек, че той успяше да ни надъха всеки ден, че ние, въпреки че не правим пари и въпреки че се борим с някакви вятърни мелници през цялото време, че ние сме там, за да постигнем нещо велико и ние можем да го постигнем, стига дружно заедно да се съберем да го правим. Винаги ли в стартъпа, в който си била, нещата са били така работещи, мога да кажа, и цветни, или имало моменти, в които имало доста тежки ситуации, в които е трябвало да вземеш решение за себе си? Продължавам ли да го подкрепям този стартъп или по-скоро някой друг да се оправя с тази идея? Всъщност не беше, изобщо не бяха розови нещата, бих казала. Истината е, че аз много дълго време работех в стартапа и работех като сервичорка вечер и уикендите, защото всъщност имахме критичния момент, в който нямаше пари за заплати. И по това време всъщност основателя на компанията общо да стана и каза: вижте, аз пари нямам да ви платя сега заплати. Ако кажа на някой да работи за мен, колкото и харизматичен да съм, без да му плащам заплата, предполагам, че най-малкото, което ще чуя, са поздрави по адрес на майка ми. Второто, което ще чуя, ще му работя на това, нали, да си гледа работата. Как го пребори това нещо в себе си? Нали? Как реши да работиш буквално, то е за кауза. Нали? Това, ти си била мисионер, нали, в случая не си била, нали, наемник. Има ли секунда съмнение в теб дали да го направиш или стана органично? Нямаше. Не мога да ти го пренеса толкова добре, може би да го разкажа как точно се случи цялото нещо. Но ние всъщност, да кажем, компанията, наистина бяхме като едно семейство. Спомена първият еднорог. Вие всъщност работите заедно. Дай ни малко повече светлина, какво правите с Payhawk? Как се стигна до това партньорство? Стартираме поредния епизод на Fintech Media с кратко интро. Маги Станчева е кофаундър на Veda Accounting. Защо избрах именно счетоводна фирма да ни е на гости? Именно защото има тясна връзка с стартъп екосистемата и в България, и в чужбина. Отделно от това, Veda са технологично вързани с финансово-технологични компании. Именно имат интеграция с Payhawk и много други системи. И точно поради тази причина са интересен бизнес кейс, който можем да разгледаме в следващите няколко минути. Се опитвам да обясня на майка ми какво прави, какви са те хора, с които сега, понеже съм на събитие 3 дни, и тя ми вика: какво е това събитие? Вие какво правите? Какви са те хора? И осъзнавам всъщност, че е много трудно да обясниш на някой извън общността, ако щеш, за това какво се случва. И на мен ми беше много странно, когато благодарение на Дани, нали, се докоснах до екосистемата, до стартапите, до хората, които предприемачите и хората, които градят някакви неща. И беше някакъв момент, в който аз си отворих очите и си казах: то всъщност България е голяма, в България се случват много неща и то съществува, обаче в някаква степен леко изолирано. И докато не го отвориш към другите хора, те си мислят, че са сами в своята битка и само те се борят с тези неща, никой не ги разбира. Всъщност има много хора,
които или са минали по този път, или минават по този път, или ще минат по него. И много готино да можеш да събереш хора, които могат да си поговорят, защото няма значение какъв бизнес имам аз, какъв бизнес имаш ти, кой какво прави. Идеята е, че и аз и ти минаваме през едни и същи неща. От това имам идея, но не знам какво да правя с нея, търся съмишленици, трябва да си направя уебсайт, трябва да си намеря хора и всички тези неща. Няма значение каква е основната идея. Въпросът е, че ние всички рано или късно минаваме през него. И на мен лично е много готино, когато мога да седна с някой и да му кажа, сега много ме тормози Хикс. И той човек да ти каже, аз съм минал там, чакай да ти кажа аз какво направя, как ми се случиха нещата. И пак казвам, без значение кой какъв бизнес има, всички може да си помагаме. Най-малкото да потупаш някой по рамата и му кажа спокойно, ще стане по-добре. Нещата ще се подобрят. Този климат и това отношение от страна на стартъпите и стартъп фаундърите, нали, като цяло, е много готино. Не във всеки бранш го има. Нали, в корпоративния свят се създават, нали, микростартъпи вътре в самите компании, особено където се разработват продукти. Понякога, ако компанията има тази ценностна система, може да развие това в хората. Когато излезеш в офлайн бизнеса, нещата не са така. Там хората все още са, може би, 20 на 30 години назад, където за тях знанието е ценно, но как да ти кажа, мисля си, че ако споделят знания и умения, ще бъдат изкарани от играта. Нали, има директен термин на английски knowledge hoarding. Нали. Това правят. Те просто задържат развитието, защото ги е страх да споделят информация. И това е много гадно, защото много трудно се възпитава, когато вече си оформен характер, защото е начин на мислене. Абсолютно. И това го срещам, тъй като успявам да общувам с две много различни общности. Едната, нали, с стартъп фаундърите, хората, които правят технологичен бизнес, тези, които са, нали, общуват и с хора извън страната и са много и развили уменията си интелектуално и пък и емоционално. И от другата страна са хора, които са на по-изпълнителни позиции. И се опитвам, нали, да им показвам неща, обаче те са доста резистентни към тази информация. И то се личи, че тези браншове страдат много именно заради това. Да. И едно от нещата, според мен, което много ни пречи, е идеята, че някой ще ти открадне нещо или ще го вземе и ще ти го префасонира и ще бъде успешен с твоята идея. А според мен, всъщност, ние всички допринасяме по различен начин за една идея. И дори да я споделиш, шансовете, ако я споделиш с някой, по-големите шансове всъщност са той да ти помогне, да ти даде идея, примерно, какво да оправиш или защо да не сте конкуренти. За мен няма абсолютно нищо лошо в конкуренцията. Напротив, мен лично ме стимулира да съм по-добра, виждайки какво правят останалите хора. И по какъв начин всъщност примерно те помагат и как са по-успешни от мене. Ме ми дава стимул да бъда по-успешна в това, което правя и да се боря да правя по-хубави неща. Обаче мисля, че до някъде, може би в народопсихологията ни, нали, да не казваме, да си го крием, да не вземе някой да ни го открадне, а всъщност, когато споделяме, да се получават много по-готини неща, защото някой ще ти даде идея. На мен една от основните ми въпроси, които задавам в повечето случаи, примерно е какво не ти харесва в това, което получаваш в момента като услуга. За да знам аз мога ли да ти помогна, дали при мен ще получаваш същата услуга, която явно не ти харесва или не. Няма нищо лошо в това да споделим първо какво правим, какво ни харесва, какво не ни харесва, защото така се изграждат по-хубави идеи. Според мен всички хора, които имат нагласата за това, че ако споделя и ако намеря съмишленици, ще направя нещо по-голямо, са по-успешни. Не знам дали си гледал, в един период от време бях много голяма почитателка на Shark Tank, Dragon's Den и всичките тези неща. И няма да забравя един от всичките инвеститори. Говорят си с един бизнес и спорят естествено за това колко equity ще си дават и за какви пари, какъв valuation и всички тези неща. И съответно фаундъра казва, не, нали, аз не искам да ви давам примерно 10%, аз съм решил, ще ви дам 5%. Инвеститора му казва, добре, значи ти без нас ще стигнеш до някъде, но ще стигнеш по-бавно. Да. И ти сега ми казваш, че предпочиташ да имаш 95% от 100 000, а не 90% от 1 милион. Аз ще ти помогна да стигнеш до 1 милион, обаче ти, нали, не искаш да дадеш, за да получиш. В
при мен, аз си мисля, че трябва да даваме, трябва да споделяме, за да може да градим нещо по-голямо. Защото сам можеш да градиш до едно ниво. Така. После ти трябва да са мишленици, за да продължиш нататък. А по отношение на това, което каза за споделянето на идеи, мислиш ли, че винаги в началото, когато един фаундър стартира или иска да стартира някаква инициатива, всъщност в него стои този малкият импостор, нали, който стои и му казва, не си толкова добър, нали, трай си, не си споделя идеята, защото някой ще я вземе, а ти няма да можеш да ги изпревариш. До каква степен си усетила това в хората, с които си работила сега? Според мен има го този елемент, но си мисля, че много голяма част от успешните бизнеси стартират с идея за нещо абсолютно различно от финалния резултат. И се почва в повечето случаи от моите наблюдения, се започва от някаква мечта, цел, нещо да се постигне. И целта може да е много обща. В смисъл, целта може да е да помогна на хората да направят хикс. Няма значение какво. И ти всъщност търсиш различни пътища, по които можеш да стигнеш до целта. Единият път продукта изглежда по един начин, малко по-късно, споделяйки идеята, хората ти казват всъщност какво им липсва на тях, какво точно търсят те и ти видоизменяш идеята, за да може да постигнеш целта. Едно от основните неща, които сме учили е за това, че за да можеш да продадеш нещо, всъщност трябва да има публика, трябва някой да го иска това нещо. И според мен споделянето на идеята е момента, в който ти научаваш какво искат тези хора и по какъв начин можеш да си полезен с твоя продукт. Защото, да, нали, днеска можеш да започнеш да правиш маси, обаче има много други хора, които правят маси и ти трябва да разбереш хората, към които ти се целиш, каква маса търсят, какво не намират на пазара, за да можеш да им го направиш такова, че да бъде уникално и те да го търсят, а не да си просто още един човек, който прави маси, примерно. Така че споделянето, според мен, води до това да можеш да разбереш какво се търси, какво е нужно и как максимално много да е полезен твой продукт за хората на пазара. Да, това е първият етап на валидация, всъщност. Да. Най-малкото, споделяйки идеята си, ти започваш да получаваш коментари, понякога получаваш и контракоментари, нали, обструкции. И начина, по който си учиш да защитиш идеята си, всъщност ти помага в последствие да презентираш по-добре самата идея, пък и да я изчистиш в главата си. Аз съм забелязал, че човек има нужда да преосмисли нещата, като ги оценява и преоценява в главата си, и не само, за да започне да бъде максимално ефективен в презентацията си. И дори понякога, когато правиш някакъв по-пасивен материал, да кажем, подготвяш се за подкаст или подготвяш подкаст, това, че валидираш идеята в главата си и я поглеждаш през различни призми, помага да я изчистиш. Обаче понякога не е много трудно, като тръгнеш в някаква посока и в твоята глава всичко може да изглежда прекрасно, докато някой не те спре и не ти каже, чакай сега, ти смисъл тръгна твърде надалече, не в правилната посока, всъщност ела тук, завърни се малко, защото има по-различни аспекти от цялото това нещо и когато, ако стои само в главата ти, е съвсем по-различно. Всъщност имам много емоционална история от личния си живот, в която държах нещо в главата си много дълго време. В моята глава това беше ужасно. В смисъл, беше свързано с импостър синдрома и за това как нали, не ставам едва ли не за нищо, от мен нищо няма да стане и това бяха мисли само в главата ми. Минаха няколко месеца, реших, че трябва да ги кажа. Буквално, ако щеш, можеш да застанеш пред огледалото и да ги кажеш тези неща. Излизайки от устата ми, аз просто осъзнах, че това не е вярно. В смисъл, това са някакви много големи грешни мисли в моята глава, които дори ми беше трудно да ги изкажа пред себе си, камо ли да ги кажа на някой друг, за да осъзная, че всъщност в главата ни нещата винаги са по съвсем по-различен начин. Поне аз винаги мислим катастрофално и за това как всичко е много лошо, в действителността не е такава. И не сме толкова зле, нали? Който и да е тръгнал да гради каквото и да било. Явно има някакви качества, щом дори му е дошла идеята, че трябва да гради нещо. И според мен е много важно да ги изказваме дори страховете си. И да можеш да кажеш, мен ме е страх да застана да ти говоря сега тук, мен ме е страх да започна бизнес, мен ме е страх от всички тези неща. И всъщност се научих, че трябва да споделяш много.
И това беше едно от нещата, които бих казала, че ми помогна да правя това, което правя в момента. Защото на първата ми среща с Дани, аз му казах всичките си страхове. Аз му казах, мен ме е страх, защото 1, 2, 3, 4. Той ми каза, от тези 4 твои страха, аз 3 мога да ги покрия и ще ти помогна. За четвъртия ще се борим заедно. Но това беше, че никога нямаше да направя крачката, ако страховете си стояха в моята глава и не ги бях споделила, за да може човека от среща да каже, аз мога да поема тези тук и мога да ти помогна в тяхното решаване по някаква форма. Все един страх трябва да си оставим за разкош, защото пък ако не те е страх от това, което правиш, може би мечтата ти не е достатъчно голяма, ако не те е страх да я предприемеш. Така че много ми е важно на мен по принцип да не задържаме нещата в себе си и да казваме всичко. Страхотно послание. По отношение на страха си абсолютно прав в тези коментара, защото ние всички, независимо колко добре сме развили бизнеса си или идеите си, изпитваме винаги страх от нещо. Или така да си каже, не страх, а по-скоро едно такова усещане за внимание, да оценяваш рисковете и да стоиш винаги така наострени, да очакваш нови и нови предизвикателства, с които да се пребориш. Разликата е, че при предприемачите и хората, които са готови да скочат за една идея, тези страхове не ги спират, а по-скоро ги мотивират да ги разрешават и да ги преборват. Прагане на поносимост е най-да по-висок. Да. Забелязал съм, той прага на поносимост също се учи във времето. В началото, ако те е било страх, примерно да инвестираш 1000 лева, в следващия момент 10, 20 до 1 милион започват, нали, да не ти правят никакво впечатление. Малко както и лекарите, като влезеш в спешно отделение, ти си мислиш, че нали, това, което изпитваш е отвратително, ужасно, най-гадното нещо на света. Те са виждали по-гадни работи. Нали? Дори човек, който е седнал до тебе и чака пред лекаря, сигурно изпитва по-гадно нещо от тебе. Да, another day in the office. Нали? Абсолютно. Няма крак, няма проблем. И така, същото е, нали, в бизнеса. Колкото повече учиш, колкото повече житейски опит придобиваш, толкова повече и прагът на поносимост става по-голям. Спомена за Дани. Дани е твоя партньор в работата и в живота, доколкото знам. Не. Ето ти дисклеймър. Не, много често... Ще режа. Не, няма проблем, защото всъщност много често Дани казва, нали, аз основах Veda Accounting с моята съпруга и аз съм застанала до него, примерно, и повечето хора решават, това сигурно е тя, не съм. Всъщност Veda Accounting стартира преди 13 години и малко, защото сега празнувахме рождения ден. Основана е от Дани от съпругата му, по него време гадже, Вили. Аз се присъединих, както наскоро Дани ме определи, осинових Веда преди около 3 години някъде. Така че почнахме едно co-parenting, станахме повече родителите на голямото дете, големия тинейджър Веда на 13 години. Който има 2 майки и 1 баща. Не, всъщност сме 3 майки и 1 баща. Тоест модерно европейско семейство. Абсолютно много модерно европейско семейство, което общо взето аз никога не си представях, че нещо такова може да се получи, честно казано. И наскоро отново ни зададоха и този въпрос, ама вие как 4 човека всъщност се разбирате и ръководите нещо. Много е странно, но според мен въпросът е да намериш правилните хора. И това беше всъщност с Дани се запознахме отново, защото преодолях един мой страх. Той беше пуснал една публикация във Фейсбук, беше си му буквално кликбейт публикацията. Ние отиваме на Малдивите на тимбилдинг. Ако искате да дойдете на Малдивите, кандидатствате за работа при нас. И аз му писах тогава и му казах, всъщност нито искам да идвам на Малдивите, нито мога да кандидатствам за работа при вас и не искам. Обаче ти пиша, ти кажа здрасти, аз съм Маки. И той ми откликна, даже наскоро си търсих съобщенията, понеже съответно ние от тогава до сега имаме много съобщения. Търсих първото съобщение, моето беше изключително официално, такова едва ли не малко на вие. И неговия отговор беше, много яко, айде. И всъщност той ме покани и се видяхме в едно кафе, което е над техния офис в София. И се видяхме, наистина не се шегувам, това като видиш, малко е като първата любов, нали, като видиш човека отсреща и си кажеш, това е. И ние след час-два, примерно, разговор някъде беше, Дани каза, айде, ние ще правим Veda UK и ще направим счетоводна кантора в Англия. И първоначално, прибирайки се вкъщи, си казах, ето сега,
това е някаква лъжа и измама, той човек тук нещо иска да ме излъже, просто защото ми изглеждаше твърде хубаво за да е истина цялото нещо. След това мина един така процес, в който се ухажвахме, така да се каже. Опознавахме се допълнително. Говорихме си за страховете ни, кой какво го притеснява. Говорихме си за мечтите също. И установихме, че имаме в онзи момент, ние имахме една и съща идея за това как да се случват нещата, как да се ръководи бизнес, как да се предоставя тази услуга. И се оказа, че имаме твърде много неща, които ни свързват по начина, по който мислим. И скочих. При него не беше толкова много скок, защото той така или иначе го правеше вече 10 години. За мен беше скок да минеш от сигурната работа, от заплатата на края на месеца на това, че ще ставаш предприемач. И всъщност в момента сме 4, Дани и Вили, аз и всъщност имаме и адвокатското сдружение, Веда Legal, и там е Ники. И общо ето 4 не знам как ни се случват нещата, ние се разбираме прекрасно. Мисля, че най-важното нещо е, че разчитаме на положителните и на отрицателните качества на отсрещната страна и ние си ги знаем. И знаем кой какво може да направи и знаем къде другия трябва да се включи. Едните сме една идея по-организирани, другите са малко по-хаотични, но си ги знаем тези неща и не се обвиняваме за това, че някой е хаотичен. Просто казваме, тази задача трябва някой организиран да я поеме и той я поема. И нещото, което мен супер много ми харесва, всъщност е това, че във всеки един момент се подкрепяме. Мога във всеки един момент да споделя какво точно мен ме тормози сега в момента и знам, че няма да бъда осъдена, няма да ми се каже нещо от рода, ама как може да не може или да не го знаеш това нещо, или да не се справиш с така проста ситуация. Всички имаме слабости, от време на време слабостта е свързана с това, че просто има ситуация, с която не можеш да се справиш. Всякакви неща си коментираме. От това как да отговоря на този имейл, през това как да отговоря на този човек, когато не знаеш. И от срещната страна под никаква форма нито те критикува, нито нищо. Напротив, опитваме се да си помагаме едни на други да се изграждаме, защото според мен всички се учим от ден едно до края на живота си и стига да сме готови за това, че трябва да се учим цял живот, сме отворени към това някой да ни покритикува малко, ако трябва в някакъв момент и ти каже, тук можеш да го направиш по-добре, там нямаше нужда да ги казваш тези неща, ама другия път ще се получи. Това е много яко, че го казваш в контекста на счетоводна кантора. Моите представи за счетоводство, още от търговската гимназия, която завършихме с тебе, са така, меко казано, плашещи. Обикновено, когато се налагаше да влизам при счетоводител на компанията, в която работя, съм се едно на заболекар. С такъв страх, нали, влизам да си дам първичните счетоводни документи. И кажа сега, какво ли ще стане? Да, и като имам въпрос, нали, се гледа изпод очилата и се гледа. Как няма да знаеш? Да. Всеки момент очаквам някой да ми набие счетоводно коляно в главата. Да удари с нещо. И хубавото е, че нали, и този сектор започва да се подмладява, нали, с свежи идеи и кръв. Ти каза, че се основали Veda UK на базата на експертизата, която имаш ти. Как всъщност извървя пътя от търговската гимназия във Варна, ако искаш една стъпка по-рано, до UK, колкото знам, ти завърши в София УНСС. Да. Разкажи повече за твоя път. За моя път. И моят път, всъщност, родена съм във Варна, но съм живяла всъщност в Долни Чифлик, което е, не знам вече, 30-40 км от Варна. И първото ми голямо желание беше всъщност да видя малко повече свят, бих казала. Много бързо ми оттесня. Сега с годините го осъзнавам това нещо. По това време не го разбирах по този начин, но ми оттесня всъщност Долни Чифлик и не беше много популярно по него време. Не знам родителите ми как се съгласиха на цялото това нещо, но аз на 14 дойдох във Варна. И от понеделник до петък живеех на квартира, събота и неделя се прибирах. И всъщност учих в търговската гимназия. Честно ти казвам, аз по него време не знаех какво е това икономика. В смисъл не знам кое е 13 годишно дете. Знаех какво е това икономика, но ми звучеше много готино. И записах всъщност да уча там. Много неща, честно казано,
преживях през 4-5 години в търговската гимназия. До ден днешен си спомням страшно много уроци, които съм научила там. От това колко много неща всъщност научих чисто за икономиката и колко отдадени бяха голяма част от преподавателите ни там. До това, че знам как се пише пълен и кратък член благодарение на учителката ни по български език и литература. И в момента се дразни на всички, които не могат да пишат пълен и кратък член благодарение на нея. Guilty as charged. Представя всъщност, че във времето, в което много 14, 15, 16 годишни деца се интересуват от това на кой купон ще отидат, аз учех неща от рода на тоалетната хартия не се появява магически в къщи, като свършите някой трябва да я купи и той някой съм аз. Обаче много ми харесваше и явно съм доста свободолюбива и като цяло много ми хареса. Завършихме гимназията и сега ще ти призная нещо, което мисля, че не съм признавала пред твърде много хора. Много класната ни Поп Хлебарова беше по английски език. Аз много се мъчих с английски език, ама много. Реално погледнато имаше един момент в началото, когато майка ми беше звъннала на класната, я беше питала да я връщам ли в старото училище, защото аз имах двойки от началото до края. Смисъл, английски език ми беше просто под всякаква критика. И някъде към края на образованието в търговската гимназия, класната в моите очи мина, кажа речи през всички съученици, да им каже запиши се да учиш в Англия, в Щатите. Тя стимулираше всички да отидат да учат някъде другаде, ама при мен не дойде. И аз тогава, първия момент беше, нали, ето не ставам аз за нищо, явно няма да го уча този език и наблегнах на това, което знаех по-добре, математиката, кандидатствах в УНСС, вече знаех какво е това икономика, реших, че искам да уча бизнес-икономика. Всъщност, извинявай, не реших. Исках да уча счетоводство. Обаче мама тогава каза, не учи само счетоводство. Всичко друго запиши, само да не е счетоводство. И аз казах, мама, ще те слушам. И записах бизнес-икономика. Обаче вътре ме глождаше това, че някой някъде си е мислил за това, че аз няма да мога да се справя с нещо. Аз съм общо взето и натлива, бих казала в повечето случаи, особено когато някой ми каже, че нещо не мога да го направя. Силно се стимулирам да го направя. Не става въпрос за глупости, нали? Ако ми кажеш, не можеш да скочиш от Аспаруховия мост без бънджи, нали? Няма да скоча, но за така доста неща съм упорито, щом казваш, че не мога, аз пък искам да пробвам. И така, завърших УНСС бизнес-икономика и вече към края му някъде реших, че ако не сега, кога? Нямам кой знае какви... Работех по него време в един кол-център, но нямах някаква така изградена кариера или нещо такова, което да ме спира. И казах, аз събрах едни пари там последните няколко години и казах, аз ще пробвам в Англия. Много исках да уча магистратура в Англия, скъпо удоволствие цялото нещо, така че отидох с ясната идея, че аз имам едни събрани пари. Тези пари ще свършат в някакъв момент и аз ще се върна. Това беше. И всъщност, премествайки се там, продължих да уча много неща. Първото беше отново във връзка с поделянето на проблемите. Всъщност, с идеята да тръгна към Англия, аз първоначалната идея беше, стявам си багажа, отивам, сигурно ще намеря някъде да спа, сигурно ще си намеря квартира в някакъв момент, но без абсолютно никакъв план. Тогава всъщност се оказа, че имам далечен роднина, братовчет, който живее в Англия, в Лондон. Точно, примерно 2-3 седмици преди аз да замина, той дойде на гости. Дойде на гости на баба ми. Баба ми се обади и каза, идвай. Трябва да си говориш с него. И си говорихме с него и той каза, няма да те оставя, нали, да отидеш там, да ме приютиха. И отидох, нали, при братовчет ми. Около ни, бих казала, 3 месеца аз мълчах. Все пак аз отидох там с идеята, че аз английски не знам. Да. Английски не го владея изобщо. Братовчет ми, семейство му не говорят български, съответно аз живеех там. Кимах и махах по грешния начин. Казвах само да и не и повече нищо така не се справях. На всичкото отгоре те живееха в източен Лондон, където има един така доста силен кокни акцент, който бих казала, че едно изречение те оказват в рамките на една дума. Нищо не разбирах и общо ето бях доста шокирана от това какъв е този английски. Даже и не съм го учила този английски в училище, камо ли да ги разбирам. Повери ли си билета да не си в друга държава?
Ами, пробвах да ти кажа честно, позамисли, пораздвижих се наляво надясно, обаче да. Всъщност, втория път, в който казах, имам нужда от помощ и не ме досрамя да си поискам помощ, беше когато наистина свърших парите и нямах работа. И познавах буквално 5 човека в Лондон. Една от девойките, която и до ден днешен ми е много близка приятелка, се запознахме в Лондон, пристигнахме по едно и също време там. И аз отидохме на кафе един ден с нея и казах ми, аз всъщност май ще трябва да звъня на нашите, да им кажа да ми пратят пари или да ми купят билет, защото свърших парите. И тя тогава ми каза, как ще се връщаш, чакай сега. И всъщност се обади на един неим познат, който след няколко дни ми намери работа. Не беше кой знае колко престижно, обаче мога ти кажа, че толкова неща научих като сервитьорка. И той е английски. Общо взето го обработих много сериозно с работа си като сервитьорка, защото това ми даде шанс да си говоря с много хора. Трябваше да си говоря с тях, така че се отпуснах. И това беше втория случай в много кратък период от време, в който аз съзнах, че аз ако не кажа какъв ми е проблема, какво ще да стане? Ще я звъна на нашите. Много ме беше срам, между другото. Много ме беше срам да се обаря на нашите, защото беше момента, в който трябваше да си призная, че аз всъщност съм се провалила в това нещо. И да получиш, аз нали ти казах. Да, може би 6-7 месеца след това си намерих моята официална първа работа в офис, за която, отивайки на интервюто, се усещах като по време на интервюто, всъщност, че съм малко дете, което казва, не мога, ама много искам. Това беше всъщност първия стартап, в който работих и момента, в който се влюбих в цялата тая идея с предприемачеството, какво може да се случи, как може да се случи, стига да искаш да даваш и да вярваш в някаква идея. И всъщност започнах като стажант, финансов анализатор. Много гръмко звучеше, но това като в повечето стартъпи, да не ми се обиждат, ама там гръмките титли просто се слагат, защото са важни. В този стартъп основателя беше толкова харизматичен човек, че той успяше да ни надъха всеки ден, че ние, въпреки че не правим пари и въпреки че се борим с някакви вятърни мелници през цялото време, че ние сме там за да постигнем нещо велико и ние можем да го постигнем, стига дружно заедно да се съберем да го правим. Стартъпът всъщност беше част от по-голяма група, отново занимаваща се с стартъп бизнес и общо сето основателя и до ден днешен се занимава с такъв тип неща, инвестира в различни бизнеси. Ако ти кажа всъщност, че по времето, по което ние градихме нашата мечта, на 2 бюра по-надолу, бяха момчета от Падъл, които по него време също се бореха с това за какво правим, как го правим и изобщо как да се случат нещата. И това вече 10 години по-късно, Падъл, голяма част от света ги знае изобщо кои са и какво правят. И аз до някъде съм имала възможността да съм част от цялото това нещо, просто защото дружно заедно по това време се борехме за това как се прави стартъп и как се оцелява на една мечта. На една мечта буквално. Винаги ли в стартъпа, в който си била, нещата са били така работещи, мога да кажа, и цветни, или имало моменти, в които имало доста тежки ситуации, в които е трябвало да вземеш решение за себе си? Продължавам ли да го подкрепям този стартъп или по-скоро някой друг да се оправя с тази идея? Всъщност не беше, изобщо не бяха розови нещата, бих казала. Истината е, че аз много дълго време работех в стартапа и работех като сервитьорка вечер и уикендите, защото всъщност имахме критичния момент, в който нямаше пари за заплати. И по това време всъщност основателя на компанията общо да стана и каза, вижте, аз пари нямам да ви платя сега заплати, но правя X, Y и Z и аз мисля, че следващите 2-3 месеца ще мога да започна да ви плащам отново заплати. И трябваше да се вземе решението всъщност. Чудесно, аз ще се боря за мечтата, обаче наемодателя ми чака найма да си го получи всеки месец и имам някакви разходи, за да мога изобщо да стигна до офиса, ако щеш, нали? Какво ще ям? Аз продължих да работя като сервитьорка, защото това всъщност имаше моменти, в които подкрепяше чисто житейски. Какво общо взето мога да си позволя, аз и трябва да спа някъде и да ям някъде. Но цялото това нещо всъщност не беше и трудно решението, честно казано, да го направя, защото точно тогава имаше един момент, в който аз вървях към офиса една сутрин
И си казах, Маги, ти всъщност си щастлива. Имаше и трудни моменти, в които всъщност стартапа свърши парите, естествено, както казах. Като свършиш парите, нямаш пари да си плащаш за счетоводител. И в този момент всъщност основателя на фирмата ми каза, Маги, ти не беше ли казала, че си учила счетоводство? И аз му казах, да, смисъл в България, в гимназията и ние рисувахме на едни листа, едни теобразни сметки. Да, мемориални ордери. Именно и нали, някакви такива неща. И даже по него време викам, той имаше там едни кодове, които трябваше да ги помним на Изус. Викам, аз вече съм ги забравила, сметкоплана. Не, им казвам, не, смисъл не мога. Окей, нали, убедиха ме, съгласих се, сложиха ми гръмка титла отново. В дружеството, във фирмата и казах, добре, обаче аз сега това не мога да го правя така, няма да лъжа хората, че съм счетоводител. Тогава всъщност записах счетоводство, да се квалифицирам, защото трябваше да знам какво правя, не мога просто да имам някаква титла. И всъщност аз започнах да уча счетоводство към ACCA, защото стартапа имаше нужда от счетоводител. Периода, в който учиш и се сертифицираш към ACCA, предполагам, че е бил различно от този, който си допълвала бюджета с работа като сервитьор. Препокриваха се тук, така, да, тук там се препокриваха. Обаче, знаеш ли, като учех, аз загубих много време за първия ми изпит, защото аз отидох с нагласата как съм учила аз в УНСС и до някъде в гимназията. Но главно в УНСС. И в УНСС си спомням как на първите ми 2 изпита ме скъсаха, защото... И ми обясниха после защо са ме скъсали. Казаха ми, ти разбираш материята, но не си ме цитирала. И всъщност проблема беше, че не съм цитирала точно както е в учебника. И аз взех първия учебник към ACCA и седна да го зубря, защото мен така ме бяха научили, че аз за да взема изпит трябва да назубря някакви неща. И бях достатъчно глупава, за да не погледна изобщо, те има такива примерни изпити. Не ги отварях, защото казвам, аз докато не съм назубря учебника, няма смисъл да го отварям този изпит, да го гледам. Докато не установих всъщност, че ACCA изобщо не иска нищо да зубря. Ма напротив, мисля, на тях им е важно да разбера материята и да мога да я приложа под някаква форма. И всъщност много дълго време загубих в това да зубря по моя си стар метод, докато не разбрах, че всъщност айде сега отначало да го четем този учебник малко повече с разбиране, за да може да го разбере, да го приложа, защото ACCA са, мисля, че вече ги промениха, но по мое време бяха 14 изпита, които 14 изпита задават и тук там няколко теоретични въпроса, обаче всичките са, по-голямата част, извинявай, са Иван иска да стартира бизнес, той има еди колко си пари, прави еди какво правим сега в този случай, какво трябва да се... Ако щеш, нали, дори дебитите и кредитите, всичко беше с примери, за да ти кажат как точно трябва да го направиш, когато излезеш в реалния свят и трябва да го правиш това наистина. И в нито един момент, честно казвам, може би ми е тежало. Имаше някаква липса на социален живот в някакъв момент. Но в началото се опитвах да съчетая всичко, след това вече имаше малко повече спокойствие, бих казала, в стартапа за това, че имаме пари. И че няма да остана без заплата. И тогава вече се фокусирах само върху работа ми като много младши счетоводител, обаче единствен счетоводител. Добре, де. Аз все още се връщам, нали, малко и в нашата народопсихология и хората, с които съм се сблъсквал. Ако кажа на някой да работи за мен, колкото и харизматичен да съм, и без да му плащам заплата, предполагам, че най-малкото, което ще чуя, са поздрави по адрес на майка ми. Второто, което ще чуя, ще му работя на това, нали, да си гледа работата. Как го пребори това нещо в себе си, нали? Как реши да работиш, буквално то е за кауза, нали? Това, ти си била мисионер, нали, в случая не си била, нали, наемник. Има ли секунда съмнение в теб дали да го направиш или стана органично? Нямаше. Не мога да ти го пренеса толкова добре, може би да го разкажа как точно се случи цялото нещо. Но ние всъщност, да кажем, компанията, наистина бяхме като едно семейство. И от всичките му елементи, от любовта до омразата, смисъл, ние имахме моменти, в които се карахме,
Имаше един колега, с който пръвно ме пращаха, те му викаха Love Lunch, всъщност, за това, че ние много се карахме с него и те казаха, хайде сега отидете, нали, трябва да си избистрите нещата. И всъщност имаше всички елементи на това, че някой ме е дразнил, примерно, до това, че наистина основателя успя да запали някаква искра в нас. И това нещо гореше. И това нещо, докато гореше, нямаше секунда съмнение в моята глава. Единственото нещо, което прагматичната аз трябваше да подреди, беше окей, значи продължавам тая работа. Там ще изкарвам еди колко си пари, защото ще работя еди колко си часа, за да мога да си плащам наема, разходите и така нататък. И цялото нещо може би е свързано и с това, че до някъде съм била, може би, млада и по-склонна да рискува и да си кажем, ако не стане, ще пробваме нещо друго, но беше искрата. Нямам никаква представа. Честно, и до ден днешен аз също се боря, ако щеш, в това да мога да паля такава искра в хората, защото ние наистина бяхме там и живяхме и горяхме за това, за тая идея и тя да се осъществи. По време на разговора ни няколко неща ме направиха впечатление. Първото беше, че ти реално си започнал да бъдеш инвеститор много преди да осъзнаеш, че си инвеститор. Това, което си правила за стартъпа, е било именно инвестиция. Не случайно сте получили част от дяловете. Има си и термин, нарича се sweat equity, т.е. това е капитал от под, буквално преведено, нали? Това е защото си инвестирала своя труд и време в цялото нещо. Но най-важното нещо е било, че си била вярваща. Много хора не успяват да реализират идеите си или да реализират себе си, именно защото ги е страх да повярват, слагайки пред себе си различни бариери. Най-често страха от това да бъдеш прецакан. В България това е много широко застъпено. Но една друга бариера ми направи впечатление, нещо, което не съм осъзнавал до момента. И това е нещо, което образованието де-факто ти е нанесло. Защото две образователни институции са ти поставили някаква граница. Първата е, нали, търговската гимназия, въпреки че е много хубаво училище, но винаги съм казал, че е много важен самия учител. Английски език, нали, едното нещо. Другото нещо е в УНСС. И би ли трябвало образованието всъщност да ти сваля границите, а не да те ограничава какво точно да правиш. Нещо и в моя личен пример. Когато стартирах работа в ProCredit банк, една малка банка в България, те все още са малки бутикови, но пък са доста стабилни, ме изпратиха в Франкфурт за 2 месеца на обмен. Тогава стартирахме програма по мостово финансиране, набирайки ресурс от Германия. Тогава депозитите там бяха на по-ниски лихви, отколкото тук. Имахме възможност да финансираме малки и средни предприятия в България. И аз трябваше да бъда медиатор, нали, и всъщност трябваше да се науча да оценявам бизнеса в България по американски модел. Добре, обаче отивам там и аз си мисля, че говоря някакъв английски. Немския няма да го коментирам. В главата ми съм Гьоте, но когато се опитам да кажа нещо, казвам нещо типа, нали, аз се казвам картофел и хай се картофел. И огромна езикова бариера. И започнах да общувам с хора, които са от Африка, Мозамбик, от Латинска Америка, от всяка точка на света, където ProCredit имаха банки, предимно в развиващи се икономики. Техният английски беше в пъти по-зле от моя. Но единствената причина, поради която успяваха някакси да напреднат в това, което учат, беше защото въобще не им пукаше да го говорят. Нямаха никаква бариера. И тогава си казах, Николайчо, нали, трябва да свалиш тая бариера, защото няма да се случват нещата. Да, може би не си граматически най-коректния, но трябва да можеш да се разбереш с тия хора, ако ще е с езика на тялото. И това много корелира с историята, която ти ми разказваш. Всъщност се оказва, че всъщност и на двама ни са ни го вградили някъде там в миналото, което са ни казали. Ако не е граматически коректно, по-хубаво ни смълчи. Аз имах, между другото, и до ден днешен понякога се боря с това нещо и явно ни е заложено на много ранен етап, затова, че ако не се изказваш правилно, си глупав човек. И толкова са ни го набивали това нещо явно, че всъщност аз самата, затова ти казах, че аз началото мълчах, просто защото мене ме беше страх, че аз ще кажа нещо и то няма да е правилно и хората ще ми се смеят. Истината е, че конкретно примерно в Лондон толкова
колоритен свят с толкова много хора, че истината е, че всъщност, отивайки там, мен ме беше страх първо да говоря. Те хора сега ще ме критикуват за това, че английския не ми е перфектен, защото в училище са ми казали, че английския не ми е добър. После, другото нещо, което много ме беше страх е, че ще бъда дискриминиран, защото съм българка. Това го усетих, може би, само единствено в началото, докато нямах някакъв опит в Англия, просто защото наистина това какво съм била правила в България, никой не го интересуваше. Все едно бях необразована, не учила, не работила никога. За езика истината е, че всъщност голяма част от хората, с които съм се сблъсквала, особено англичаните там, те даже казват, нас ни е срам, че ние не говорим друг език и евалата, нали, че ти всъщност говориш не само български, ами и английски. Много рядко хората те преценят на база граматически правилно ли ти е изречението и няма как да научиш един език без да го говориш. Трябва да си отново прехапеш егото в случая, защото много исках да говоря хубав английски, да ме разбират и да се изразявам правилно и Шекспировия английски и всичките останали там неща, само че трябва да говориш. И като говориш, всъщност научаваш нещата. И наистина, според мен е много важно образованието да не ни слага границите. Да, има някаква пътека, която трябва да следваме. Да, трябва да научиш времената в английски език, примерно. Но мой познат англичанин в началото си спомням как като се преместих, нещо му говорех там. Той английски е толкова сложен, той има толкова много времена. И той ме гледа така и ми казва, как ще има много времена? Казвам, как бе, то, нали, глаголните времена са много. И той ми каза, не е вярно, вика, те са 3. Нещо се е случило вчера, нещо се случва днес или нещо ще се случи утре, вика, те са 3 времената. И тогава всъщност съзнах, че никой не го интересува дали аз ще кажа правилното, минало перфектно в бъдещето и така нататък. Въпросът е те да те разберат и хората им е важно да могат да те разберат, извинявай. На хората им е важно да те разберат, а не дали ще кажеш нещо, кой знае колко важно. Има, разбира се, места, на които е хубаво да можеш да се изкажеш, за да те чуе, защото съответно, нали, ако си на една голяма сцена и хората те слушат, хубаво е да те разбират. Какво се опитваш да им кажеш, ти схвана шегичките, но наистина има едни, за съжаление, в образованието особено методи, по които ти орязват крилцата. И всъщност децата, според мен, се раждат и са готови да рискуват и да правят всякакви неща. И много често ние, възрастните, им поставяме границите, им орязваме крилата, включително и за това, че като отцветява трябва слънцето да е жълто. Ами не трябва да е жълто. В смисъл, слънцето може да е всякакъв цвят. И няма нужда да му кажеш на детето отцвети слънцето в жълто. Може да е. Той даже наистина в действителност мисля, че е по-скоро кафяво слънцето, отколкото да е жълто, но няма нужда да им поставяме спирки, граници, да им казваме, тук има едни коловози, които само тях може да следваш и по друг начин няма как да успееш в този живот. И не знам доколко всички преподаватели и учители осъзнават колко голямо влияние имат дори неизказаните думи. Мисля това, че някой не е дошъл да ми каже кандидатствай в Англия, за да учиш, какво влияние е оказало върху мен и самочувствието ми, че знам определен език. Аз съм почти убедена, че тя не го е направила, може би умишлено, може би изобщо не е било планирано по този начин, обаче в моето съзнание аз не получих одобрението на човека, който в моите очи можеше да одобри английския ми и го приех, че не знам английски, не мога и аз явно трябва още много да работя, за да го науча език. Говоря сега английски. Разбират ме. В перфектния вариант си мисля, че въпросният учител е знаел за това, че може да те запали по този начин, за това ти е дал нова цел. Въпреки, че искрено се съмнявам в това, но по принцип преподавателите са много, много важни, особено в гимназиалната възраст. И за съжаление децата тогава формират, за съжаление не че формират характера си, а по-скоро съжалението е, че в тази крехка възраст първо им се обръща най-малко внимание от страна на родителите. Второ, особено когато говорим за професионално образование, каквото е в търговската гимназия, е изключително сложно да обясниш на тинейджър, който го гърмят хормоните, извинявам се за този израз, но е точно така, че
трябва да положи усилия да учи неща, които може би ще му трябват, най-вероятно не. Същевременно нали, има възможности да излезе да изпие кафе с приятели, да се разходи или нещо друго. И е много е трудно и задълбочена работата и не е за непрофесионалисти. Със сигурност. Добре. Правейки рекапитулация на това, което ти ми каза, нали, като ретроспекция, от това, че си била сервитьор, през това, че си станала рязко инвеститор в стартъп и си формирала и си била така откърмена с стартъп културата, до момента и до някаква степен това е обучило и предприемчивият ти дух, освен, нали, че търсиш тази свобода да искаш да твориш в един бизнес, а не само да работиш от 9 до 6 за него. Идва момента, в който се среща с Дани и се включва в екипа на Веда. Какво прави всъщност Веда Акаунтинг и с какво е специално това счетоводно дружество? И Веда Акаунтинг се опитва да не бъдеш счетоводителя, който ти си представяш в твоята глава, страшния зъболекар. Ние мисля, че едно от основните неща, които ние като мантра е това, че искаме да помагаме. Да помагаме основно на бизнеси, които правят нещо и изграждат нещо и ние искаме да сме част от това. Така както аз първоначално не съм искала да се занимавам конкретно с счетоводство, по същия начин Дани, както казва, той е нереализиран програмист. Обаче осъзнаваме всъщност, че явно счетоводство е нещо, което ни се отдава под една или друга форма и искаме да сме част от тези хора, които градят и изграждат някакви неща и да им помагаме с това, което ние можем. Официално сме счетоводна и Тереза е компания. Имаме дружество в България, което се занимава с български дружества. Имаме дружество в Англия, което се занимава с английски и американски. Имаме адвокатско дружество. Всичко това всъщност е създадено с идеята, че искаме да помагаме на тази общност, на хората, които градят нещо. Искаме да ни да се гордеем с това, което другите хора са постигнали и колкото и да е нескромно, да кажем там една минимална частичка от цялото това нещо е благодарение на нас, защото ние сме били част от това. Да, може би по една идея по-скучен начин, с това, че примерно в България, НАП, трябва да си подадеш данъчната декларация, трябва да си подадеш ДДС декларацията, може би по един по-леко скучен начин, обаче възможността да си близко до толкова много хора с големи мечти е уникална. Това някой да дойде при теб и ти каже: аз сега си мисля да разработя Хикс и много ми се иска да го направя, обаче не знам как, не знам къде, правя го сега сам. И ти да можеш на този човек да му кажеш: чакай, смисъл, аз ще ти кажа, сега трябва да направим това, трябва да направим онова, ти трябва да знаеш тези неща. Някои от основателите на големи неща стартират от това, че дори понякога самите те не са били служители някъде. Те приключват някакво образование, къде го приключват, къде го прекратяват. Решат: аз сега ще правя нещо велико. Имат велика идея, но те дори самите никога не са били служители в някоя фирма, за да кажеш, че знаят изобщо как се случват нещата. Това, че аз мога да застана и с този човек да му обясня от А-бето как се, ако щеш, как се основава компания, какво трябва да знаеш, къде трябва да се регистрираш, какви документи да имаш. Като дойде времето да назначаваш първия си служител, ти каже: чакай сега, трябва да напишем договор, трябва това, там трябва да се регистрира. Всички тези неща на мен не ми костват много, понеже аз го знам това нещо, обаче на отсрещната страна е супер ценна, защото в рамките на 1-2 часа може да предадеш знания и да кажеш конкретни неща. В твоя случай сега, в момента на теб ти трябва това. Няма нужда да се лутат и да търсят някаква информация, а на нас всъщност ни носи огромно удовлетворение. Това, че можем да споделяме знанията си, за да може да помагаме на едни бизнеси да растат. Разбира се, всички минат през различни фази. Едни растат, някои в някакъв момент спират да растат. Обаче хората после се връщат с нови идеи и казват: това там не проработи, обаче сега имаме друга идея и давай, сега ще го правим. В някакви моменти, между другото, наскоро дори присъствах на такъв тип обучение, тип
как да преподаваш, ако щеш, счетоводство. С идеята, че на мен ми е много важно всичките скучни неща, които са свързани с нашата професия, да може така да ги предадеш на отсрещната страна, че тя да не намира за толкова скучно, да те разбере. Защото ние имаме проблема, че понякога, защото аз ги знам нещата и ги казвам по начин, по който аз ги разбирам. Отсрещната страна разбира всички думички, които съм сложила в изречението, но не знае какъв е смисъла на всички тези думички сложени една до друга. Общо заето цялото ни нещо е с това, че искаме да помагаме на смислените бизнеси в България, смислените бизнеси в Англия и в Щатите, защото ние виждаме смисъла и няма как да се движи този свят напред, ако ние дружно не се обединим около това, че трябва да се развиват новите технологии, че трябва света да се движи напред. И ние, ако може да помагаме в това движение напред, е чудесно. Работиш с основатели на бизнеси в UK и в Щатите, спомена, и в България. Успяваш ли да направиш паралела между типа на фаундърите? Има ли някакви разлики? Прилики е ясно, че има. Леката лудост, нали, за да стартираш нещо свое. Тази лудост мисля, че е задължителна при всички. Дали има някакви разлики? Мисля, че конкретно свързани с финансите, ще ти кажа нещо. Мисля, че в България сме много обременени от административните неща и бюрокрацията и хората идват при нас вече настроени с това, че ще е нещо неприятно и всякой знае как трябва да се борим и процедурите отнемат много по-дълго време. И всъщност основателите в България са една идея по-негативно настроени към това, че сега ще трябва да се основава това дружество, което знаеш, ще ми отнеме, нали, 17 дена, ходене колко пъти в банката и тук и таме и после трябва да се регистрираме по ДДС, сега трябва да направим някоя друга регистрация и са предубедени към това, че ще е неприятен процес, докато в Англия е доста по-опростено това и държавата не се опитва толкова активно да наложи някакви ограничения в това ти да стартираш бизнес. Напротив, процедурата е доста лесна. Може всеки да си регистрира дружество, кажи речи. С идеята, че там държавата иска да те стимулира и да ти каже, окей, имаш идея, давай. В смисъл, ние няма да те спрем сега. Да, като дойде време да си говорим за корпоративен данък, и всички стигаме до едно и също нещо, но въпросът е, че не поставя толкова много ограничения в това ти да започнеш, защото в началото е най-страшно да направиш скока от това. Аз ще развивам една идея, обаче трябва да, може би да го официализирам това нещо, защото дори ако си говориш с потенциални инвеститори, някой, който ти помогне или каквото и да било, и те не искат да инвестират в Николай, те искат да инвестират в Николай ООД, примерно. И цялото това нещо, според мен, по някакъв начин е като някакъв вид ограничение в България, че е една идея по-трудно да скочиш. Защото до някъде в Англия, нали, може да стартираш бизнес, да не се получи нищо и да го прекратиш това нещо без сериозни занимания, да ходиш някъде да правиш нещо. Всичко се случва онлайн. Няма проблем да регистрираш и да дерегистрираш дружество. Нали? Не е толкова трудно, колкото по принцип в България се случват нещата. Бих казала, че администрацията. Да, в начина на мислене по-скоро не. В начина на мислене. Даже между другото си мисля, че в България сме една идея, може би по-отворени към това, че всичко е възможно. Не знам, може би сме гледали много американски филми вече или сме стигнали до нивото на предприемачи, които сме израснали с американската мечта и всичко е възможно и всичко може да се направи. Според мен дори тук сме една идея по-склонни да имаме някакви наудничеви идеи и да кажем, че ще се борим, за да ги постигнем. Поне от личното ми впечатление. Наскоро гледах един подкаст с един инвеститор от UK, който много точно дефинира нещо, което всички виждаме, обаче не можем много добре да осмислим. И той разказваше каква е причината да инвестира в България. И каза, тук хората имат какво да доказват. В UK всички са постигнали нещо. Всеки е задоволен до някаква степен и от кариерата си, от заплатата си и така нататък. И няма тази жажда да постигаш резултати.
Но докато тук в България все още това го има, защото нали, вие сте в развитие. И това е факт, може би до някакво поколение, може би. Започва да идва поколение, което започва да бере плодовете на това, което хората малко преди нас са успели да направят и малко влизат в комфортната си зона и започват да искат повече, отколкото реално да дават, но като цяло все още съществуваме хората, които предпочитаме да докажем нещо на себе си, да направим нещо на място, отколкото да просто да се пуснем по течението. И може би за това и ти си забелязала този глад. Има, според мен е много красиво, честно казано. Това някой да, понякога идеите са налудничави, обаче да е толкова надъхан, че може да го направи това нещо, че да не му пречи това, че някой му казва, това няма стане или не се случва. Напротив, според мен, може би не съм единствената, която се надъхва от това някой да й каже, това не може да го направиш. И ти дава една идея малко повече стимул за това, че кажеш, окей, нали, някой каже, че няма да се получи, аз обаче ще пробвам. Дисклеймър, в смисъл, наистина има неща, които не съществуват на този свят, просто защото не трябва да съществуват, така че има налудничеви идеи, но по-скоро е в това, че наистина имаме някакво силно желание да постигнем неща и в България все още можеш да бъдеш първият нещо си. Имаме първия еднорог, което в Англия няма как да изобщо да претендираш за първия кой знае какво, защото наистина има много неща, които вече са направени, има много неща, които са се случили и по-скоро може би са на фаза, в която да се усъвършенстват определени сфери, не толкова да може да се кръстиш първият, каквото и да било. Добре да се първи в много отношения, това определено помага. Спомена първият еднорог. Вие всъщност работите заедно и ми е интересно да влезем малко в този детайл. Моето впечатление за Веда до момента е, че сте доста ориентирани към автоматизация на процесите и към тяхното до някаква степен опростяване, колкото може това да бъде в контекста на счетоводството. Дай ни малко повече светлина, какво правите с PayHawk и как се стигна до това партньорство? Историята на Веда и PayHawk най-добре може да разказва в принцип Дани, понеже истината от трето лице ще кажа, че всъщност Дани се е срещал с Христо още на ниво идея, когато дори не е било PayHawk. В смисъл, както си говорихме и по-рано, нали, понякога стартираш с една идея, която усъвършенстваш и видоизменяш, докато не стигнеш до това, което наистина търсиш. Така че те са още едно доказателство за това, че първоначалната идея може много да се видоизмени, докато стигнем до продукта накрая. И всъщност сме супер горди с това, че сме били през цялото време с тях и сме имали възможност да им помагаме във всяко едно отношение. Чисто административно за това, че някой трябва да води счетоводството. През това да може да участваме по някаква форма в разработването на продукта. И всъщност последните месеци доста активно работим с тях за това, че техният продукт, насочен е към бизнесите, но всъщност нас, счетоводителите, много често компаниите, с които работим, първо ни питат нас за каквото и да било. Търся си, еди си какво познавате ли, знаете ли. И нас като цяло, ние сме гладни за това да научаваме какво се случва по света и на сцената, ако щеш, и винаги се интересуваме от нови продукти, от нови технологии, от всичко, което е на пазара. Първо, за да го валидираме, да видим дали ние можем да го ползваме под някаква форма, и второ, за да може под една или друга форма, ако намерим нещо хубаво, да го препоръчаме и да го кажем на другите хора, да имайте предвид, нали, това се случва и може да ви помогне във вашия проблем, да реши вашия проблем. И всъщност с PayHawk последните месеци партнираме в това, че ние като счетоводител, който ги използва, да разкажем на други счетоводители за това как PayHawk може да помага на тях, може да помага и на техните клиенти. Автоматизацията ни е много болна тема. Аз мисля, че даже наръсвам сол в раната на Дани в това отношение, защото аз се сблъсквам под някаква форма с реалността в България и какво се налага счетоводителите да използват и ограниченията, които са наложени тук.
И общо ето през цяло време, за съжаление, го сравнявам с това какво мога аз да ползвам в Англия, какво ползваме и ние и какви неща се развиват. И често се случва Дани общо взето само да ме разпитва и само да може и ние да ползваме нещо такова. Защото такава е обстановката тук. България не е достатъчно апетитна за големи компании, които да направят така, че техните продукти да могат да се ползват в България. Чисто счетоводно, най-голямото ограничение за това, че счетоводният софтуер под една или друга форма трябва да си говори с НАП. Дали да изготвя отчети, които да могат да се подават към НАП, дали автоматично да може да се случва това нещо. И това не е задача, която всеки иска да си причини. Най-малкото, защото пазара не е ограничен и няма това голямо развитие. И примерно софтуерите, които аз използвам, всичките са cloud-based, никога не ми се е налагало да мисля за сървър в офис някъде, докато българският ни екип има нужда от сървър. Редовно си говорим за това, че сървъра нещо се е разстроил, примерно, и как ни бави. И тези неща, колкото и много ние да искаме да се борим с тях, ни е много трудно, когато под една или друга форма не съществува на пазара. Съответно, ние се опитваме по всякакви начини да някак си да отскочим от това нещо, да се възползваме от другите неща, които се предоставят на пазара, така че да може да ги имплементираме. Едно от нещата, които много често са ми задавали последните, може би, година някъде като въпрос е: Маги, ти какво ще правиш, като спре да има нужда от счетоводители, защото AI ще ви вземе работата. Да. Любим въпрос ми е, честно казано, защото според мен аз нямам търпение за момента, в който набиването на фактури в каквото и да било ще изчезне, защото една голяма част от времето на стандартния счетоводител в България е това да счетоводи фактурите. Има си в България всъщност вече такава OCR система, която може да позволява четенето на фактурите, но за мен това да има система, която като и дадеш фактурата, тя да може да я разчете и да ти събере цялата информация, да ти я попълни. И ти единственото нещо, което да трябва да направиш, е всъщност да му хвърлиш един поглед и да прецениш всъщност какво да го правиш този разход, примерно, или тая фактура какво означава, а не толкова да набиваш доставчик еди кой си, фактура номер, дата еди коя си. И нямам търпение за времето, в което изобщо няма да има нужда да ползваме тези OCR системи, ами някакси ще пристигат готови, ще дойде готова тази дъвка на информация и няма да има нужда ние да губим времето в нещо, което наистина един нормален софтуерен продукт би трябвало да може да направи. Няма нужда да губим време в това да набиваме информация. При положение, че тя може да дойде смляна. И нещо, което ние много се стараем да правим, въпреки че имаме ограниченията и налага ни се да въвеждаме примерно фактури в България, е всъщност да работим на това екипа ни да бъде специалист и всъщност да могат да бъдат, да те посъветват какво да направиш, а не само да набиват фактурите. И това е нещо, което под една или друга форма не е застъпено във всяка една счетоводна кантора. Много често в счетоводните кантори има един шеф, който шеф си говори с клиентите и има едни хора под него, които набиват фактурки. Оперативно счетоводство. Извинете, че те прекъсвам. Това с фактурите, между другото, е голям проблем не само за вас, счетоводителите, но и за хората, които правим бизнес под една или друга форма. На мен ми отнема близо около 40 до 50 минути за единия ми бизнес да събера всички фактури от всички имейли, от всички системи, които съществуват, плюс хартиените, и го играе малко като физическо API, нали, физически API, който ходи по едни пътища и носи едни фактури, едни документи. Отвратително това нещо. Защото за мен това време като човек, който прави бизнес, е абсолютно пропиляно. А като собственик на малък бизнес не мога да си позволя да сложа човек за целият процес. И
всъщност системата, с която вие работите, е ваша вътрешна разработка или е Не. Контроли си се казва продукта, работи на българския пазар. Аз лично не работя с него, така че не мога да кажа конкретно много неща, но всъщност прави точно това, че чете информацията и можеш да... Факт, че трябва да се потвърждава. Всъщност истината е, че първия път, когато аз се сблъсках с такава система, беше преди много години в Англия. Тогава самия продукт даже се каже paperless. И на него етап беше, те ни го казаха още когато имплементирахме самия продукт, те казаха, вие трябва да научите системата. Идеята беше, че с всяка една фактура ти казваш на тази система, на тази фактура, логото е ето тук, номера на фактурата е ето там и ти си посочваш всъщност къде да търси тази информация. Сега вече доста са напреднали, явно доста фактури са обучили и съответно няма и нужда да го правиш това нещо и тя много добре системата си чете. Иначе ние лично използваме примерно AutoEntry, се казва едната от тези системи, Dext е другата, където ти като собственик можеш първо да изпращаш фактурите, да ги препращаш от имейл. Другото нещо, което Dex също предоставя е така наречената услуга Fetch, която всъщност ти си връзваш примерно профилите на определени примерно на Amazon. Връзваш си профила с Amazon и Dex на определен период от време си фетчва и отива, взема си фактурата и си я качва при него, без твоето усилие. Това с фетчването е също малко в процес и според мен до някъде трябва повечето от компаниите, които издават фактури, да се съгласят, за да може това да се случва. Но нещо, което според мен е най-малкото, нали, идва, така да се каже, като технология, защото защо фактурата да стои на едно място и ти тази фактура да не можеш да я вземеш оттам автоматично. Мене най-омразните имейли, които ми се налага да изпращам, са липсват ми фактура X, Y и Z. И ако има начин, по който аз изобщо да не ти искам фактурите, още по-добре. Но за съжаление към момента налага се, освен това трябва да се пазят самите фактури, но като цяло ние сме, даже бих казала, много paperless компания. Аз имам много голяма любов към канцеларските материали. Обаче само си ги купувам и си ги складирам. На бюрото ми нямам химикалка, дори не мога да разпиша нещо, ако ми се налага и хора да търся от някъде химикалки. Онзи ден за първи път от много години ние купихме химикалки в офиса за една игра, която правихме на партито. Общо взето не желаем никакви хартии, никъде да се подвизават, стига да има начин, по който това нещо да се случи електронно. Да, не желаем никакви хартии да гледаме. Между другото, преди няколко месеца собствената ми сестра ми обясни как тя си представя, че аз прекарвам деня си. За нея бях заобиколена от хартия и папки и че това е някаква много скучна работа. Поговорихме се за това как всъщност реалността на счетоводителя днешно време не е точно такава и че има и едни други счетоводители, които няма никаква хартия. И нещо, което всъщност на мен ми помага е, вече не помня, но примерно 50-инчов монитор, за да мога да си наредя всичките програмки и прозорци и така нататък, за да мога да си гледам от тази страна електронната фактура, да си обработвам от другата страна и така. Размечтах се за момент, защото аз от моята счетоводителка знам, че всяка една електронна фактура, която изпратя, тя я принтира, понеже НАП е задължава да пази фактурите в архив и то на хартиен носител, което обезсмисля цялата концепция. Най-малкото, ако искаш да намалиш своя отпечатък върху природата, колко ти малък да е той, но искаш да го ограничиш, това не ти позволява, защото трябва да принтираш един тон документи. И се надявам наистина хората да озрят в някакъв момент да спрат да спират прогреса, защото е важно. Най-малкото това решава и основни проблеми в бизнеса и време. От много години в Англия всъщност няма такова изискване. Въпросът е, когато ти я поискат, да можеш да я предоставиш, под каквато форма я имаш. Дори данъчните в Англия си приемат електронни формати при евентуална проверка, във връзка, да речем, с ДДС. Те си дават един линк, качваш си там едни фактурки и никой не иска всъщност да принтираш нищо. Най-малкото наистина за това, че защо трябва да използваш хартия и мастило, за да принтираш нещо, което много вероятно никога не ти потрябва.
и ако ти потрябва, освен ако не си много организиран, най-вероятно трудно ще го намериш там в папката и докато разлистваш и ги търсиш тези неща. И за мен това е още едно нещо, което губи от потенциала, който един счетоводител може да има. Наместо да имаме човек в офиса, който да принтира и да архивира, защото си представи, че ние в момента работим с повече от 300 компании. Ако на тези 300 компании трябва всеки месец да им се принтират и архивират нещата някъде си, това си е позиция поне за един човек, ако не и за повече. Защо да го губиш цялото това време, при положение, че този човек може да се научи за това как да те консултира тебе и какво трябва да правиш ти с твоя бизнес да си по-успешен. И според мен е време повече хора да разберат, че счетоводителя не е твоята връзка към данъчните, а счетоводителя е човека, който може да ти помогне ти да развиваш своя бизнес. Да, на нас ни се налага да сме в пряка връзка с данъчните по една или друга форма. На всичкото отгоре, между другото, много ни облъчват. Особено когато аз бях, докато учех ACCA, много са ми го набили цялото това нещо, че аз всъщност съм очите на данъчните и имам етично задължение за това, когато аз видя, че нещо е нередно, да го спра и да кажа така не се правят нещата и трябва да го направим по друг начин. Вече, разбира се, го има елемента, в който ако все пак видят нещо неетично, че трябва да съобщя за такова нещо, но много активно, поне мен през ACCA са ни научили за това, че ние всъщност сме очите на данъчните. Обаче, счетоводителя всъщност е човека, който може да ти помогне ти да разбереш как се случват нещата от чисто финансова гледна точка. За съжаление, все още има много хора, които мислят, че когато имат пари в банковата сметка, те са на печалба. Или да ти се наложи да обясниш за това, че парите в банковата сметка са едно, печалбата е съвсем различно нещо, но то няма проблем. Въпросът е в това хората да са наясно, че не знаят и да питат и да са спокойни да питат счетоводителя си, защото ако комуникацията ти с твоя счетоводител е свързана само единствено с дай ми фактурите, липсва ми тази, ето ти платежното, плати си данъците, счупена ви е връзката. Мисля, там някъде нещо не се случва, защото счетоводителя трябва да е този, който да може да ти каже тук може да оптимизираш нещата. Аз наскоро, примерно, дори зададох и въпроса видях едно плащане за използваш счетоводен продукт, един счетоводен продукт, виждам плащане, което е направено към друг счетоводен продукт, който прави същото нещо. И мен въпросът ми беше, защо плащате и за това? Отменете, канцелирайте го това нещо, защото на вас не ви трябва. Оказва се, че им трябва по друг повод и всъщност тестваха нещо, но счетоводителя е този, който може да ти каже не си харчи парите по този начин, направи го по друг начин. И цялото това нещо е свързано с оптимизирането, защото много кратко време издържах всъщност в корпоративния свят, в който работех в пенсионния фонд на Barclays, където се даваха бюджети и тези бюджети трябваше да се изхарчат. И на мен беше просто толкова нетипично, че моята идея тази година е, ако са ми дали 200 000 паунда, че аз трябва да ги изхарча. В моята глава, ако мога да изхарча 50, за да свърша същата работа и да постигна нещо чудесно, там това не се толерираше, защото ако са ти дали ни пари, трябва да ги изхарчиш, защото другата година няма да ти дадат толкова пари. И това ми беше много противно на моите разбирания за това, че трябва да се постараем с минимално много пари да постигнем максимално много. И да, трябва да се инвестира в определени неща, но трябва да е обмислено. И всъщност счетоводителят е този, който може да ти помогне да си оптимизираш нещата, да те научи на неща, които трябва да знаеш. И трябва да уточня за разликата между tax evasion и tax avoidance. Счетоводителя може да научи да оптимизираш нещата по законов път, не как да лъжеш системата. Според мен е изключително тъжно, когато ти си хвърлил много години да учиш и да се развиваш в сферата, за да научиш какви са законите и да дойде някой да иска да му обясниш как да заобиколи законите всъщност. Не е това, което правим. При нас
най-важното нещо е, че всичко е абсолютно законно и легално. Ние се опитваме да приложим законите по най-правилния начин, но да не ощетяваме бизнеса. И започнах си мисълта и се отплеснах леко, но беше идеята с това, че много ми се иска хората като цяло да разберат, че счетоводителят ти е плюс и той може да ти помогне и всъщност трябва да си говориш с счетоводителя преди да започнеш да правиш нещо, за да ти каже най-добрия начин, по който да го направиш, от гледна точка счетоводно, данъчно за твоя бизнес. А когато счетоводителят е фокусиран само върху това да се отчита всеки месец пред данъчните от твое име, се губи цялото това нещо. И се губи момента, в който най-малкото може да се каже не дей купува сега 5 компютъра, изчакай и купи след 2-3 месеца, примерно, или каквото и да било. Най-елементарни неща, които счетоводителя може да ти каже от гледна точка на финансово, ако щеш. Да, трябва да влезеш в ролята всъщност на Trusted Advisor, т.е. доверен съветник в общи линии. За мен финансовите и счетоводните познания наклонена черта, нали, хората, с които си партнираш по тях, защото не можеш да знаеш всичко, са втората колона, която е най-важна за основаването на един бизнес. Да, твоите бизнес умения, харизмата ти, да можеш да водиш и технически познанията, които ти трябват, за да извършиш този бизнес, за който си тръгнал, са много важни. Но абсолютно втората колона е счетоводството и управлението на твоите финанси. И третата колона за мен е така легалната част, т.е. адвокатите, с които работиш. Без тези три основни колони няма как да стартираш каквото и да е било, защото то ще рухне много рано или късно. Прост пример ти давам с пицериите, с които работя. Най-малкото нещо да искам да наема човек или да искам да прекратя трудови взаимоотношения, на мен ми трябват легални знания. Нали? От кого да ги получа, трябва да ги получа от адвокат. Кой е този адвокат, нали, къде да го намеря? Това е един от първите въпроси, на които трябва да си отговориш още преди да се стартира, да си намериш партньорите и да работиш с тях. С счетоводната фирма, при нас е един счетоводител, с който работим външен, ние сме буквално като оженени. Нали? Почти няма нещо, с което да не го комуникирам, защото винаги има влияние върху финансовия аспект на бизнеса. Добре, кои са, така да кажа, основните проблеми, които ти виждаш от може би счетоводна гледна точка, които фаундърите имат, когато стартират бизнеса си? С какво най-трудно се справят? Те с какво най-трудно се справят? Нещата, които на мен най-често ми се налага да опровергавам, е, за съжаление, нещата свързани с моя приятел Иван го прави по този начин и явно става, защото никой не го е хванал до сега. Много често се случва да чуваш историите на останалите хора и някой ти казва, че прави нещо по някакъв начин и ти приемаш, че щом не са го глобили вече, нали, това е начинът, по който се случват нещата. Много често ни се налага да обясняваме. Сега не толкова в негативния смисъл, но хората идват с на мен ми казаха, че и понякога аз лично се чувствам като, нали, лошото ченге, което трябва да каже да, обаче, нали, това не се случва по този начин. Последно време си признавам, че твърде често ми се налага да разкажа, да говоря за това, че дигиталните номади, за съжаление, от данъчна гледна точка всъщност не са толкова романтични нещата, както хората ги представят по всичките възможни статии и начини. Да, много е готино, обаче не се случват по този начин нещата, защото държавите все още са сравнително класически настроени към тези неща и не е толкова лесно да живееш тук, ама да плащаш данъци някъде другаде, за да бъде легално. Нещата, които според мен много често ние виждаме бизнесите да се сблъскват, е точно момента, в който да намериш хората, които ти помогнат да го изградиш това нещо. Защото в повечето случаи си сам и стигаш до една идея и решаваш, аз ще пробвам да го правя това нещо. Много често ти си човек, аз съм счетоводител и имам счетоводна кантора. Очевидно съм приложила това, което знам.
И съм започнала да го развивам. Обаче, стартирайки го този бизнес, имам много неща, които ти не знаеш и дори не е препоръчително да ги научаваш. По-добре, ако успееш да намериш някой, който може да ти помогне с това нещо. Ти спомена, нали, на всеки бизнес в някакъв момент, възможно най-рано. Трябваш счетоводител, трябва ти адвокат, за да можеш да знаеш, че можеш да разчиташ на тези хора и можеш да ги ангажираш по начина, по който когато ти се наложи, ти да знаеш на кого да се обадиш и да имаш някой да ти помогне. Но има и други неща, които всъщност за да стартираш един бизнес са ти необходими. Ако щеш, като стигнете до момента с малко по-развита идея, маркетинг. Мисля, трябва ти някой, който да я продава на публиката, не точно да я продава, всъщност да я рекламира. Ти няма нужда да си специалист в маркетинга, важното е да намериш някой, към който можеш да разчиташ. Търговец. Мисля, ако аз съм счетоводител и съм не особено добра в продажбите, нали, трябва да намеря някой, който да ми продава услугите, за да ми търси клиенти, да речем. И всички тези малки неща в началото основателите им се налага всички тези шапки да ги носят. И днеска да съм счетоводителя или да събирам фактурите, така както и ти трябва да събираш фактурите. Утре слагаш шапката на ще съм маркетолог и сега ще направя тук маркетинг кампанията. На третия ден сядаш да четеш закони, защото искаш да разбереш как да наемеш или как да освободиш някого. Според мен едно от нещата, които много често ни спира, е трудността да намерим хора, на които може да разчитаме. Защото в началото не можеш да кажеш сега ще си наема счетоводител, сега ще си наема адвокат, служител в моята фирма, сега ще си наема маркетолог и така нататък. Нали? Това са пари, които не винаги са... имаш възможност изобщо, то няма и смисъл да ги наемаш тези хора, примерно да работят при тебе. Но въпросът е в това, че трябва да намериш хора, на които можеш да разчиташ и да можеш да им се довериш, а такова доверие, според мен, е трудно да се изгради в началото особено много, защото, примерно при нас, ти как знаеш, че твой счетоводител е добър счетоводител? Когато не ми нанася финансови загуби, когато прави грешки. Но да. В общи линии, рано или късно, от поведението и уменията на твоя счетоводител, стигаш до момент, до който разбираш дали нещо си могъл да оптимизираш или не си могъл да оптимизираш. Чисто за мен са важни няколко аспекта. Едното е при първичното счетоводно отчитане, нали, на документи и така нататък, да бъда освободен от повечето тегоби, които ми трябват, за да го организирам цялото нещо. И следващото нещо е, когато има законови промени, аз да съм адекватно информиран, така че да бъда изам англицизма compliant, нали, да бъда в съответствие с законодателството. Но и другото нещо, ако имам възможност от някъде да ти го каза много точно, нали, tax avoidance, т.е. да мога да оптимизирам някои данъчни разходи, да мога да го направя. В противен случай няма смисъл. Но за всичките тези неща ти трябва време. За да стигнеш до момента, в който да кажеш, аз мога да разчитам на моят счетоводител, примерно, или на моят адвокат, че в ситуацията, нали, а как става цялото нещо, като си избираш счетоводител? Или някой ти казва, те тук стават. Информационна агенция ЕЖК. Една жена каза. Именно, една жена ми каза и тук някой, при нас между другото, истината е, че много често идват хора, които казват, препоръчаха ви, нали, казаха ми. И това е супер. Обаче въпросът е дори когато някой те препоръча, ако има един момент, в който ако ще се охажвате, в който си доказвате едни на други за това, че разбирате за какво става на въпрос и вие сте едни за други. Защото има го и случая, в който ние самите можем, нали, да кажем, ние не сме най-добрият партньор за вас, защото на вас ви трябва нещо друго. И съответно склонността да можеш да изпратиш някой в друга посока, защото ти не си най-подходящия за тях. Понеже ние примерно работим с технологични компании, главно и консултантски бизнеси имаме, но да са ме питали, добре, ма сега, нали, аз примерно развивам друг тип дейност, нали, няма ли да ме вземете при вас? Ако аз видя, че не съм най-добрият човек да ти помогне, ще те пратя при някой друг, просто защото аз искам да знам нещата и да мога да те предупредя преди да се случат, а не заедно да учим определените специфики и закони, които са свързани с твоята дейност, защото всяка една дейност има някакви по-специфични неща. И това счетоводителя да е озрял до толкова, че да
откаже клиент или да откаже да работи с някого, нали, също е някакъв фактор. И проблема идва с това да си склонен да се довериш на хората на ранен етап. Защото на теб ти трябва време, в което да можеш да си сигурен, че той човек отсреща всъщност ти да най-добрите съвети и най-добрият човек за теб, който се случва с времето. Според мен едно от трудните неща в началото е да можеш да се довериш. Да можеш да се довериш, първо да си споделиш идеята, да може да поискаш обратна връзка, някой ти каже мнение за твоята идея и след това да намериш правилните хора, на които да споделиш сега нуждите какви сте днес, искам да направя или какво си, обаче аз планирам след 6 месеца да направя това, след 2 години го виждам тук, след 3 там. И ние лично се стараем всъщност да ти направим така нещата от ден едно, че да няма нужда да преструктурираме всичко, когато дойде първия клиент, да преструктурираме всичко, като дойде 100-ния, защото вече изнемогваш да си издаваш сам фактурките, примерно всеки месец на всичките клиенти. Всичко това се случи още от началото, да може максимално много да се възползваме от всички автоматизации, системи и всичко, което съществува, за да те подготвим от ден едно как ще се случват нещата, когато ти имаш вече 1000 клиента, 10 милиона клиента или колкото и да било. Същото е и в моя бранш. Когато разработваме един софтуер, абсолютно трябва да предвидиш архитектурата на този софтуер да може да бъде скалируема. Същото и с бизнес процесите, включително и счетоводните. Добре. В този период на растеж и осъзнаване и работа с клиенти, кои бяха основните източници, може би книги, които промениха мирогледа ти по някакъв начин и те развиха или помогнаха поне да погледнеш през друга призма на всичко, което ти се случва? Знаеш ли, че преди много години всъщност осъзнах, че всъщност имам много прекрасни книги, не само свързани с бизнеса. Има много прекрасни книги, всякакви. Трябва да стигнеш до онзи момент, в който да си озрял, за да прочетеш тая книга и да я разбереш. Ако щеш, говорихме си по-рано и за образованието, това, че ни карат да четем едни книги в един период от време. Аз лично съм се връщала години по-късно да ги прочета. Мен са ми повлияли по различен начин и съм ги усетила наистина, защото е бил дошъл момента, в който да ги прочета. Време разделно, не знам дали си чел. Време разделно си го взех преди, може би 5 години някъде. Все още съм стигнала примерно до 70-та страница на време разделно, защото аз ревях на всяка втора страница и ми беше яд за това, че това нещо всъщност се е случвало наистина и ми се искаше да отида и ако щеш на бойното поле и аз да се боря там срещу всички незгоди, през които е трябвало да мине нашите прадеди. И то не е толкова отдавна всъщност, то не се е случило толкова отдавна. Времето, в което съм чела време разделно като тинейджърка, нищо не съм разбрала. В смисъл, дори не ме е докоснало това нещо, но преди 5 години доста сериозно ме докосна. И затова си мисля, че е много важно, дори когато тръгнеш да препоръчаш на някой да прочете книга, тази книга да му е нужна точно сега в момента. И ще призная, последно време започвам да чета много книги, които все са ми препоръчани от някъде и осъзнавам, че може би не ми е момента, защото на всички книги стигам до един момент, в който пръвам там на 150-та страница, някъде си казвам, да, аз всичките тези неща ги знам, нищо ново не научих до момента и се върнах на това, че всъщност аз трябва да започна да ги прилагам. И не е важно само да го прочетеш това нещо. И бих казала, че едни от нещата, основните, които съм научила, са били свързани с навиците. Има много книги за навиците. И за 7-те навика всички сме чували и за много други книги, които говорят за това колко важни са навиците. Нито една от тези книги не ми помогна до толкова, доколкото когато аз реших, че наистина искам да се вгледам в собствените си навици и да го приложа това нещо. Няма да ти кажа книга. Нямам книга, която е така да мога да ти извадя, да ти кажа, ето това е Библията и като го прочетеш и край. Много харесвам да гледам и да слушам предавания, подкасти и книги също, които разказват историите на хората. И ми е много интересно да чувам
за онези моменти, в които не е било всичко розово и как хората са преживяли този момент, защото рано или късно ти се препознаваш в това нещо и рано или късно идва момента, в който ти си казваш всъщност аз си спомням как слушах, че еди кой си минал през същото нещо и си го връщаш отново да го чуеш и го усещаш по съвсем по-различен начин. И ми е много по-ценно да мога да се припозная, ако искаш, в историите на другите, защото понякога, когато си предприемач, се занимаваш с някакъв бизнес, се чувстваш сам. Въпреки, че около мен има екип, въпреки, че ние сме, както казах, 4 основатели, понякога се чувствам сама и ми е много важно всъщност да мога да се върна към това, че не съм сама, че много хора са минали през същите неща, че много хора са се лутали по същия начин, по който аз съм се лутала, отколкото всъщност да прочита някоя книга, която да ми каже какво точно да направя. Последното нещо, което ми беше много интересно, между другото, беше за Eat That Frog. Не знам дали си го чувал това нещо. Да. За тайм менеджмент. За тайм менеджмента, да. И всъщност супер много се припознах в това нещо, защото аз го правя много често, с това да оставя тежките неща за накрая на деня, докато осъзнаеш за това, че всъщност за тези, които не знаят, идеята е, че трябва първото нещо сутрин, което да направиш, да е най-тежката и най-непосилна според твоите очаквания задача за деня. Защото действа психологически наистина на мозъка, за това, че ти си отметнал най-гадното нещо за деня. Няма нужда, както и в книгата казват, няма нужда да гледаш тази жаба цял ден и да си мислиш как трябва да изядеш и да се тормозиш от идеята, че трябва да изядеш тази жаба, нали, изяш я и продължи нататъка. И осъзнах, докато аз я слушах, не я четях, но осъзнах, докато слушах, че аз много често го правя това нещо и всъщност се тормозя цял ден с това, че имам една задача, която трябва да свърша и оставям до края на деня. И колко по-добре наистина се чувствам, когато го отметна това нещо още от сутринта, ако щеш. Но е нещо, с което се бориш всеки ден. То не е нещо, което можеш да научиш от днеска за утре. Всеки ден трябва да си казваш, ето сега най-неприятното нещо за днес ми е да направя еди кое си. Я ще го направя първо, за да може след това нещата да ми вървят. Много лично аз съм склонна към това да отмятам малките задачки повече, защото са повече на брой и да оставяме тежките неща за накрая на деня. Така че в връзката с коя книга, бих казала всяка една книга, но по-скоро всяка една история на хората, които под една или друга форма са минали през това, което ти си минал, или през това, което ти минаваш, още по-хубаво, ако можеш да седнеш да си говориш с някой и да можеш да си споделиш какво си правил, какво планираш да правиш, как ще го правиш и да чуеш най-малко дали ще окуражат или ще ти кажа, че това е някаква лудост, което искаш да направиш, си е винаги обратна връзка и тя е супер полезна. Добре, благодаря ти за този отговор. Желаеш ли да кажеш нещо като финални думи на всички хора, които са решили да грабнат тази лудост и да стартират нещо в своя живот? По принцип, аз си мисля, че трябва да сме луди в този живот, защото кратичък ни е. И ако сега не пробваш да направиш нещото, което те буди нощем или нещо, което сутрин те зарежда, за да започнеш, няма друг по-подходящ момент. Моето лично послание е споделяйте. Разкажете, кажете на хората, които са около вас, кажете на хората, които не са около вас, за това за какво си мечтаете и не се страхувайте да поискате помощ. Не се страхувайте да кажете имам нужда от това или онова. Имам нужда от помощ, имам нужда от съдействие в каквато и да било ситуация, защото няма как някой да знае, че може да ви помогне, ако не му кажете всъщност, че имате нужда от помощ. И в тази връзка всъщност малкият подарък, който ти нося за днес, е свързан точно с това, че за да може да направиш един успешен бизнес, на теб ти трябват много, много различни елементи. Няма нужда да стартираш с всички елементи, няма нужда да имаш всичко готово, да имаш пари, да имаш знанията, уменията, хората, познанията и всичко останало. Нужно ти е да имаш няколко неща. И всъщност малките парченца, които изграждат един бизнес, може да ги намираш по пътя. Стига да можеш да кажеш, на мен ми трябва помощ. Нещото, което съм ти донесла е едно
Лего, в което има всъщност много малки парченца. И за мен наистина, за да може един бизнес да се развива добре, са нужни много и най-различни малки парченца. И ти пожелавам във всяко едно твое начинание да можеш да намираш правилните елементи, които да ти позволят да построиш това, което си мечтаеш. Защото с едни и същи купчета ние всички можем да построим различни неща. Ако седнем сега двамата да си играем, аз може да направя къщичка, ти може да направиш ракета с абсолютно същите парченца. И е много важно да можеш да намериш правилните парченца, които да ти помогнат да стигнеш до заветния успех. Много ме изненада с този подарък и правиш прецедент. Това е първият подарък, който някой ми е подарял в това студио. И това послание наистина е много ценно. И мисля, че думите от нататък са излишни. Благодаря ти и сега ще пробваме да сглобим нещо от Лего за финал. Супер! Чао, до скоро! Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Fintech Media. Днешният ми гост беше толкова интересен, че забравихме да запишем демо. И всъщност... Какво демо, бе? Какво се забравя? Да му кажеш, аз спри мога да кажа нещо. Нали? И аз имам какво да кажа по темата. Да? Аз нямам оператор, нали, който да следи кой кога говори, трябва да следя. И сега мисля кога да сменя камерата, мисля какъв въпрос ти задам, слушам та и аз тотално се ошашках, нали. Все пак ти си мъж, ви е трудно да правите повече от едно нещо едновременно. Като някакъв пианист съм тук, примерно говори госта, прави пауза от 10 секунди, аз викам сега ще се включвам се и ще почва да говори пак. А той просто си прави пауза, не да се рефрешни нещо. Ужас. Си подреди мислите. Да. Иначе защо не говоря за себе си, по принцип много не обичам да говоря. И аз. Супер, да си помълчим. Не, ще говорим. Настроила съм се, че ще говоря. Студиото съм го наел за 2 часа, така че може да помълчим. Нали може да си помълчим малко.